За последните 2 седмици, само за месец, с подкрепата от парламента завършихме ключова реформа. Консолидирахме всички дейности, свързани с инвестициите, под юрисдикцията на Министерството на икономиката, инвестициите и индустрията. Така всички агенции, дирекции и структури, разпръснати доскоро в цялата администрация, ще бъдат на едно място с общо управление, за да улеснят работата на българските и чуждите инвеститори. С посланника на Република Турция в България разговаряхме за задълбочаване на двустранното партньорство. Говорихме за нови инвестиции и за развитието на индустриалното сътрудничество. Рекордният стокообмен и над 2200 компании с турско участие у нас са доказателство за големия потенциал на нашите отношения. Открих 5-то издание на Балканския бизнес форум, който събра над 200 компании, инвеститори и представители на бизнеса от Турция, Румъния и региона. Говорихме за общата сигурност на региона, за тристранното сътрудничество между България, Турция и Румъния, така че да обезпечим сигурността на Черноморския басейн. На официална церемония в град Шумен при откриването на нови производствени мощности на Алкомет, под ръководството на премиера Румен Радев, правителството ще бъде активен партньор на бизнеса и ще оказва пълна подкрепа на стратегическите инвеститори. Ще продължаваме да активираме всички насърчителни мерки и инструменти за растеж, за да осигурим мощна подкрепа на българските и местните производители. Проведох среща с представители на JP Morgan, като им представих подготвената законодателна реформа за публично-частните партньорства. Тя ще създаде възможности за привличане на частен капитал и стратегически партньори за ключови инфраструктурни проекти. Заедно с вице-президента на Европейската банка за възстановяване и развитие открихме новия технологичен център Тек София на банката в София. ЕБВР е златният стандарт в международните финанси и един от най-важните партньори на България от 1991 година насам. Банката е инвестирала у нас над 5 милиарда евро в повече от 320 проекта. Сега правителството и Европейската банка гледаме в една посока – привличане на инвестиции, дигитализация, развитие на технологичния сектор. На национална среща на местната изпълнителна власт в НДК подчертах, че средства за насърчителни мерки и подкрепи за общините има. Чрез Българската агенция за инвестиции подкрепяме приоритетни проекти, изграждането на довеждаща инфраструктура, създаване на нови работни места. Ще увеличим ролята на Българската банка за развитие като инструмент за подкрепа на инвестициите в регионите. Съвсем скоро ще бъде достъпен и новия фонд за градско развитие, механизъм насочен почти изцяло към общините, който ще разполага с публичен ресурс от близо 300 милиона евро. В рамките на Международната конференция на високо равнище за възстановяването на Украйна в Гданск участвах заедно с премиера Румен Радев в среща с министър-председателя на Полша Доналд Туск. На нея обсъдихме възможностите за по-нататъчното задълбочаване на двустранното икономическо сътрудничество между България и Полша. По време на конференцията проведох срещи с председателя на Комисията по външни работи на Долната камара на полския Сейм Павел Ковал, с когото разговаряхме за развитието на партньорството между двете страни в области от взаимен интерес. С министра на държавните активи на Полша набелязахме конкретни възможности за партньорства и обмяна на практики в индустриалното сътрудничество, изкуствен интелект, капиталовите пазари, транспортна свързаност, енергетика и отбранителната индустрия. Ускоряваме подписването на двустранно рамково споразумение за сътрудничество и поканих моя полски колега на визита в България през следващите месеци.